6000 възторжени посетители на новата зала Фестивал 68 се възхищават на нейната мащабност и изящество от великолепното съчетание на бетон, стъкло, алуминий. Другарят Тодор Живков приветства талантливите създатели, които в изключително кратки срокове завършиха 40 фестивални обекта. Нека този дворец на младостта и красотата бъде място за мирни и весели празници. ...800 метра е дълъг новият надлез на аерогара София. По него ще преминат пратениците на 62 страни. Хиляда 170 слънчеви апартамента на жилищния комплекс край гара Искър ще приютат около 8000 фестивалци. Нашата столица се украси с нови модерни ресторанти и хотели, зелените кътове на Горна баня, Бояна, Лозенец, където сред уют и прохлада хиляди хора ще прекарат приятни часове на отмора и развлечения. Сред хубава природа са разположени и покритите тенис кортове в парка на Свободата и плувните басейни Спартак и Славия. Етажният хотел ще носи древното име на Стара планина Хемос. Само няколко дни ни делят от дългоочаквания празник, който ще посрещнем със славянско гостоприемство.